Когато заговорим за здраве, често забравяме, че от храната можем да си набавим най-ценните вещества, които да ни държат здрави и изпълнени с енергия. Затова книгата Храни за супер здраве и баланс може да ви бъде от полза, ако сте с нагласата да промените начина си на хранене и отношение към това, което приемате. Какво е важно да приемаме, за да помогнем на мозъка ни да функционира правилно. Кои са супер храните, които са ни нужни? Книгата много подробно описва в кои храни, кои жизнено важни витамини се съдържат и за какво помага приема им. Поместени са рецепти от народната медицина, които са лесно изпълними и могат да се приготвят в домашни условия. Книгата Храни за супер здраве и баланс би била от помощ на много хора, които търсят начин да поддържат добра форма, силен имунитет и постоянно тегло.